Днес е 1 юли, за варненци тази дата значи малко повече, нищо, че July Morning има по-различна история според някои медии, според някои градове. Тази традиция е тръгнала от Варна и е свързана с природата по някакъв начин, така че може би е добър символ, че откриваме изложба посветена на природата точно тук, във Варна. Наистина съм щастлива, защото тази изложба пътува из България. Тук е 6-та изпирка, предстои да пътува още много дълго, 15 населени места. Наистина сме щастливи, че тези прекрасни фотографии ще бъдат видяни на още много и различни места и от хора от всякаква възраст и живеещи в различни градове. Щастлива съм да приветствам вас всички тук, които присъствате и разбира се нашите гости. Първо господин Марио Смърков, областен управител на Варненска област. От името на община Варна госпожа Светослава Георгиева, директор дирекция култура. Ирена Димитрова, старши експерт в дирекция култура. Това е нашия партньор в организирането на изложбата във Варна. Много съм щастлива, че имаме и представители на съдебната власт, а тук до мен е председателят на апелативния съд Марин Маринов. Също така, много от приятелите тук са неправителствени организации. След малко ще чуете Апостол Пенко, който е председател на Екоклъстър. Наистина, групата от съмишленици е много разнообразна и ние сме щастливи, че всички сме заедно тук в една обща кауза. Ladies and gentlemen, distinguished guests, partners and friends. It's a great pleasure to welcome you to the opening of the Repair the Earth photo exhibition. The reason Humana People to People Bulgaria started up its activities like 21 years ago here in Bulgaria was to raise funds for development projects by sorting and selling second-hand clothes. Както е казал Ленън, с любовта си можем да спасим света, само ако знаехме това. А това показва, че ние наистина сме загрижени и са причастни към природата и с истински действия можем да направим всичко, за да я спасим. Humana виждаме как като една компания с изключително социална отговорност се взема не да поправя земята, а да промени хората. Бих искала да поздравя всички присъстващи тук за прекрасната изложба и за това, че варненци имаме възможност наистина да мислим на едно малко по-дълбоко, фундаментално ниво за проблемите, които всъщност срещаме всеки един ден. Поздравявам фотографите за хубавата работа, която са свършили и успех на инициативата. Humana People to People за инициативността и в този наистина прекрасен ден за Варна имаме удоволствието да бъдем заедно. Благодаря нашите приятели от школа Дедал, които продължават да бъдат ангажирани с много благородни каузи за подобряване на нашия общ дом. Благодаря на всички, че уважиха тази изложба. Екипа на Humana е извършил страхотна работа. Това е една от малкото компании на територията, които са ангажирани с социални дейности, политики и променят мисленето на хората. Нашите принципи са скромни, малко приказки, много действия. Великолепна изложба, чудесно откриване на добър час, променяйте света към по-добро. Глобалната система за събиране, сортиране и продажба на дрехи втора употреба на Humana People to People осигурява около 23% от финансиранията на международните проекти в страните от третия свят, за които вие вече чухте. На практика това означава, че всеки от вас, който си купи една дреха втора употреба, всъщност си инвестира в по-добър живот за някой, който има нужда от това. 100 милиона тона са емисиите всеки ден. 365 дни в годината, няма събота, няма неделя. 100 милиона, колко е един тон? Това е малка кола, представете си някаква Opel Corsa.
раздробете тази кола на мънички частици, 100 милиона от тези и ги пръснете по атмосферата. Това е просто катастрофално. Последният ни участник в това откриване, Йоана Маринова, нейната фотография е посветена на сушата, на безводието и тя беше отличена с 3-та награда в националния конкурс. Нека тя сподели какво е вдъхновило и какво послание изпраща със своята фотография. За мен беше изключително удоволствие да участвам в конкурса. Аз като цяло съм професионален фотограф и работя сред природата. И за мен е жизнено важно да има незасегнати от хората пространства, красиви дървета, цветя, треви или вода. Като в случая това не е създаден конкретно за конкурса кадър, той е от професионална фотосесия. В момента, в който го видях как самата фигура на жената се преплита с дървото, усещането ми беше точно това, че да, много е тъжно да видиш как цял един язовир е останал като тънък косъм вода, но всъщност други растения започват своя живот на дъното на язовира. Наистина с един апел за надежда и за усилия от страна на всички нас бих искала да завърша днешното откриване. Не случайно избрахме последните фотографии в изложбата да са свързани с тази надежда. Ще видите, изложбата завършва с 2 деца, с житни класове. Житото е символ на това, от което ние българите имаме нужда, което се свързва с плодородие, с живот. Така че наистина се надявам и с тази инициатива и с всичко това, което правим ние в лично качество, да допринасяме за едно по-добро бъдеще, защото всичко това, което се е случило с Земята, вече е факт. Можем да направим едно малко усилие с ежедневните си избори, за да се случват нещата различно. Да използваме втора употреба, да използваме по-дълго вещите, дрехите си и да живеем малко по-устойчиво със смисъл за това как въздействаме на природата и да не сме безразборни в изхвърлянето на вещите си, защото създаваме отпадък, който замърсява.